Скъпи майки, днес ще направим една бърза демонстрация на нашите чувалчета, предлагани в чувалче.com. Започваме демонстрацията с тези връвчици, които, както виждате, се регулират. И като ги притиснем нагоре, оформят една топла качулчица, която предпазва бебенцето ви от студените климатични условия. Тази мека и пулкавка материя е плюш и бебенцето ви ще се чувства много приятно вътре. А отвънка материята е висококачествен микрофибър, който дори при малко по-топлите дни не позволява бебенцето ви да се запари. Но в същото време, освен че предпазва от спарване, самата материя отблъсква и вода. И сега ще демонстрираме как при леко намокрене капчите се стичат надявно. Se стичат. Ето, по този начин водата, самата материя отблъсква водата. Виждате, че почти нищо не остава. Така, продължаваме с материята, която отзад. Както виждате, чувалчето е гумирано, което не позволява детенството ви да се хлъзга в количката и това гарантира за неговото спокойствие и неговата сигурност. Тези дупчици са за коланчетата и самото чувалче става за всяка вид колички, които са или с 3 или с 5 точково закопчаване. И продължаваме демонстрацията с това как се разгъва самото чувалче. Както виждате, това капаче е предназначено за, ако детенството ви израсне чувалчето, може да го разкопчаете. И по този начин краката му могат да висят навънка. И както виждате, този голем липци позволява чувалчето да се разгърне напълно. И освен да топли детенството ви в студените зимни дни, в същото време чувалчето става и за игри и също може да оставяте